Вчера депутатите окончателно въведоха тавана на от 5000 лева за този по-широкия кръг роднини, за обезщетенията им, в случай, че техен близък загуби живота си при катастрофа. Този лимит от 5000 лева засяга този широк кръг и не засяга близкия кръг, където съда ще решава. Най-близките е така. И още нещо решиха. Окончателно данъка за старите коли се вдига. Тоест президентското вето беше отхвърлено. Това стана с гласуване за закон за корпоративно подоходно облагане. Там е описана тази история с по-високия налог. Нека да видим част от аргументите, които бяха разменени в пленарната зала и после с помощта на нашите гости от ГЕРБ и от БСП ще се опитаме да коментираме вече колко на практика ще струва повишението, защото справедливо ли е или не, много се изговори, много така се коментира и този аспект ще засегнем. Но първо това, което стана в зала. Става въпрос наистина за стотинки. Но когато става дума за наистина голямо увеличение, става дума за една категория автомобили, тя много специфична. И това е от наложената промяна, когато отпада категоризацията N1 да бъде облагана с нисък данък. И ще ви кажа конкретно. За марка Audi Sportback, мощен автомобил, нов автомобил, който до сега е плащал данък 6 лева и 50 стотинки, след промяната ще плаща 618 лева и 24 стотинки. Да, за BMW X6, пак нов автомобил, мощен автомобил, спортен автомобил, от 6 лева и 50 стотинки ще плаща 519 лева и 75 стотинки. Защо не се съобразите с съотношението 2 и 1 за президента към 1 и 2 за вас? И да се съобразите с това вето, защото видимо президента изразява волята на повечето хора, отколкото са гласували за вас тогава и много повече, отколкото биха гласували за вас днес. От момента, когато приключиха президентските избори, президентската двойка се движи само в насрещното движение. Цялото това управляващо мнозинство се движи в насрещното движение и то срещу своите граждани. Ние това за насрещното и за НСО малко по-късно го имаме като тема с генерал Румен Миланов, но сега към гостите, с които ще опитваме да сметнем през носа ли ще ни излезе повишаването на данъка или напротив ще има справедливост за такива, които са плащали 650 огромни коли, а сега 618. Александър Иванов от ГЕРБ и Димитър Данчев от БСП. Добро утро, добре дошли. Добре. Здравейте. Изчислявахме го като кутия от цигари, като 300% и нагоре. Фракия се опитвахме, ама не го сметнахме. И сега какво накрая вече, за да ни стане ясно, ще се случи? С колко? С стигнали ли с 100% или с 90% повишаване на масовия клас като мощност коли и възраст? Аз ще се опитам да ви дам един пример. Да, миналата седмица имаше въпрос на граждани от Столична община за Volkswagen Polo, една малолитражна кола, както ги наричат сега, чието данък за миналата година е бил 9 лева. Сега след приетите промени, при отхвърленото вето на президента, данъка става 32 лева. Говорим за 350% увеличение на данъка. Това е резултата. Въпрос, големият въпрос, който обаче... Изключение ли е това с този пример? Или масово има 350%, има скок 350%? Различни са, разбира се. 350% скок. Откъде? Идва от това, че скалата предвижда вече два компонента, по които да се изчислява данъка. Едното е коефициента за годините, на които е автомобил, другото е така наречения екологичен компонент. Комбинацията от двете дава това увеличение, съобразено с мощността, разбира се, на автомобила. Но аз, например, направих с нощи направих едно изчисление за един малолитражен автомобил до 55 кВт, това е ниската скала, и се оказа, че новия автомобил до 5 години и стария автомобил над 15 години, ще плащат един и същи данък. Съгласете се, че като размер, това не това показва, че въвеждането на този данък няма да доведе до онова, до онази цел, която си поставят законодателите или вносителите на това предложение. Как така новия и стария на 15 години ще е еднакъв? Нали идеята беше стария да е? Ето. Изчисление. Дайте примера. Конкретно. Примерът е следния. Ето, ще го дам. Автомобил 55 кВт, на възраст между 10 и 15 години. Коефициента за старост в случая е 1,3. До 5 години ще бъде 2,3 този коефициент. Като направим умножението по формулата, за която стана въпрос, киловати, мощност на автомобила по коефициента за години, плюс умножено по коефициента за екологична
за екология, се получава 67 лева и 21 стотинки. Същия автомобил, който това е, говорим, автомобил евро 3, евро 4. Аз ще го кажа, ако искате... Ако направим тези изчисления за автомобил до 5 години, евро 5, който отговаря на стандарта евро 5, данъка се получава 67 лева и 15 стотинки. Мога да ви покажа. Следващия ще ги дам на вашите зрители. Идеята е съвсем проста. Наистина колегата каза и аз го потвърждавам. Въвежда се новия коефициент за екологичност на автомобилите. Новите автомобили, помощните автомобили, както и досега, ще плащат по-голям данък и то многократно от по-старите, по-малко мощни автомобили. Този коефициент наистина ние не сме го измислили, не сме открили топлата вода. В Европа от 28 държави, 20 държави прилагат такъв екологичен компонент именно за по-голяма справедливост и целящо подобряване качеството на въздуха. Имаме проблем, мисля, че и колегите са съгласни, че искаме българите да дишат по-чист въздух. Ние приемаме реални мерки. Една от тези стъпки е тази. Наистина не трябва. Трябва да избием така, може би, балканския си менталитет и трябва да почнем да се замисляме да караме по-малолитражни автомобили, защото всички Този с полото, дето е плащал 9 лева, сега като плати 32 лева, ще го дишаме ли по-здравословно? Ами вижте, това е именно този най-големият ефект, че е за такива автомобили, ние мисля, че и предния път си го коментирахме с вас, ще бъде от регистрирането и предаването за скрап, както се казва, на такива автомобили, които наистина са много стари и са толкова ниски данъците в момента, че хората просто си го плащат, вземат паркомясто или как да го кажем, не го използват дори. Така че това е един менталитет, начин да променим нашето мислене, дали искаме да дишаме по-чист въздух и знаете, както в Европа след до 3 години ще забранят дизеловите автомобили с екостандарти високи. Те ще наричат, ще отбългаят. Особено за замърсяло с фини прахови частици вчера от един доклад, една карта. Нали, ако става дума за замърсяването, ако това е целта основната, има конкретни замърсители, които са по-големи от автомобилите. Има или... и такива са и отоплението. И затова именно и миналата седмица в петък приехме една промяна в закона за въздуха, качеството на въздуха, която точно ще въведе регламент до какви въглища да се продават на гражданите. Тоест да нямат висока съдържание на сяра и да не са... Ето това е проблема. Този закон, който беше приет, всъщност не търси борбата с замърсяването за въздуха. Аз лично смятам, че най-големия замърсител, особено в градска среда, както казахте и вие, господин Николаев, не са автомобилите. Далеч има по-големи проблеми и ако наистина искаме да... Не, има сериозен дял, да, мисля, че от отоплението е повече през зимата. Горенето на битови отпадъци, запрашените улици. Ако искаме да се борим наистина с замърсения въздух и да изпълним целите на този законопроект, би следвало да се насочим именно към борбата с тези проблеми. Като въвеждат, и тук има доста алтернативни мерки, които могат да се предложат. Това са и въвеждането на безплатен градски транспорт, особено в дните с високо замърсяване. Стимулирането на съвместното или споделеното използване на транспорта. То едва ли едното отменя другото? Нали? Това са комплексни. Въпросът е друг. Че аз, примерно, вчера слушах министър на околната среда и водите Нено Димов, който беше тук в Плюс Минус. И той каза, сега това го въвеждаме, нали? То е една стъпка. Дали ще сработи? Перефразирам съвсем свободно, но стана ясно, че ние сега ще се уверяваме дали ще сработи това. Дали ще има ефект върху екологията, която всъщност е целта. И ако няма... А защо, например, тогава не се въвежда... Тоест, ние колко време трябва да мине, за да разберем от въвеждането на този данък, че е станало по-чисто? Понеже плащаме повече. Има си начин как да се измерва чистотата на въздуха. Също така да кажем, че това са комплексни мерки. Защото в София, в други големи градове, където наистина има повече замърсяване и отоплението, както казахте вие, и от движението на МПС-та, в София специално мога да кажем какъв добър пример се направи. Има пунктове за предаване на стари гуми, за да не се горят. Колко стари време дрехи, от въвеждането на този данък трябва да мине, за да отчетем по резултатите, че работи? Без да съм специалист по екология, аз мисля, че ние трябва да променим своя менталитет и да заявим един път завинаги, искаме ли нашите деца, ние да дишаме по-чист въздух и да не ставаме гумището на стари автомобили в правилната посока. И въпрос е, ако тази мярка работи, кога ще разберем? Надявам се в най-скоро време от прилагането на тази мярка. И пак да кажем, то това не че ли всяка община ще определи...
Всяка община ще определи размера на данъка на автомобилите. Но да се върнем само да кажа, че един колега от БСП го беше сметал. Дали средствата, каква е гаранцията, че средствата, които ще се съберат допълнително от този данък, ще отидат именно за използването, за подобряване на качеството на въздуха този и за екология колега, като цяло? Това беше едно голямо неразбиране и аз се очудих от мотивите на президента, когато бяха писали ветото. Първо не бяха разбрали, че това не е данък, който събира от държавата, се събира от общините и се определя размерът от общините. Каква е гаранцията, че общините ще го използват именно за екология? Общините ще отговарят пред своите, както се казва, кмет и общинския съвет, ще отговарят пред гражданите на населеното място за повишаване. Само че автомобилите се регистрират в КАТА, не се регистрират в общината от кмета. И отговорете на въпроса, например, колко газоанализатора разполага КАТ в страната при регистриране на автомобилите. Колега. Точно това е едната следваща стъпка, която наистина може да допълни и да доразвие тази еконорма. И другия въпрос е защо най-екологичните автомобили, тези са на газ или електрическите, които стават все по-модерни използвани, да, електрически не получават никакви данък. Облегчения. Ми не бъркате. Затова говорим, не бъркам, това са фактите в закона, това просто липсва. Електрическите автомобили са освободени от данък. Просто липсва тяхната... Именно защото нямат агрегати, е които наистина... те не изгарят бензин, но, газ но не съответства и... намалението на това, което за съжаление са малко, но аз това казвам, трябва да промени мисленето. Искаме ли да се сравняваме с Европа като доходи, като чистота на въздуха? Сега, за чистотата на въздуха една информация от вчера. Български енергиен холдинг е в топ 10 на европейските производители на ток от въглища, обвинявани за огромния проблем с мръсния въздух в Европа. И е втори в ЕС по това колко здравни разходи предизвиква всеки мегават час, произведен от този ТЕЦ, Марица Изток 2. Твърди се, че общия ефект на енергийния холдинг, здравни разходи, е 900 милиона евро, толкова гълта като проблем възникнал после за здравеопазването, и преждевременна смърт на 310 души през 2016. И още нещо, тези фини прахови частици стигат чак до Крит, не само в Северна Гърция, за България изобщо не говорим. Ясно е, че попадаме в този периметър. На фона на това, що няма никога защо говорим само за единия ТЕЦ? Единия е държавна, те са общо три. Другите два американски, които са наследени така или иначе, те също този е посочен като пример в проучването Последна глътка въздух. Както е заглавено на коалицията Европа отвъд въглищата. Както знаете, България е една от малкото държави, които преизпълни своя ангажимент за зелена енергия още преди 10 години, така че тези ефекти трябва да се развиват в тази насока, за да се под някаква форма да се намаляват вредните емисии. Въпросът е това, което много бълва и замърсява, не го ли оставяме по някакви други причини, сигурно те са сериозни, и вземаме от чучото с полото вместо 9 лева, 30 лева. Енергийния баланс на България, съгласете се, че е важен също така, и ТЕЦ е един сериозен производител на електроенергия в България. Така че аз тоест, там приоритетът е баланс. Естествено, за да се запази енергийния баланс на системата и да функционира, да имаме ток, да свети. Вижте, проблема е, че в новия закон всъщност това, което казвате и вие, е точно така. А проблема е, че не се стимулира използването на по-екологични като цяло производствени средства, в това число и автомобили, а напротив се натоварват, както казвате вие, всъщност най-евтините и най-бедните хора. Вие си кажете. Да, това е опорката на БСП. И пак казахме и вчера господин Свиленски от трибуна, и той си беше направил така... Проблема на този законопроект... И каза, с 8 лева най-масови автомобил, нали, гръмко звучи 50%, но от 24 до 32 лева. Конкретен пример, но проблема на закона е, че всъщност замърсяването, и основното схващане в закона е, че замърсяването се дължи на пътното превозно средство. А то се дължи всъщност на използването му. И затова, ако ще си търсим мерки за преодоляването на проблема с мръсния въздух в градовете, трябва да стимулираме именно по-малкото използване на автомобилите. Пак казвам, чрез въвеждане на безплатен градски транспорт. Именно чрез добрата политика на Столична община може да бъде взета чрез мирене на улиците. Това има зелен билет. Столична община пусна зелен билет. Чрез стимулирането на по-екологичните горива, но в никакъв случай чрез увеличаването на данъка на автомобилите няма да бъде постигната тази цел за по-чист въздух, за здраве или най-малкото за изпълнение на принципа замърсителя плаща. Къде отиде този принцип в сегашния закон? Абсолютно, той се въвежда точно поред това. И това ви казвам, това е европейската практика. 20 от 28 държави използват екостандарта, който точно това казва. Трябва ли както в европейски градове дизела, колите, които, особено дизеловите, които замърсяват, да им бъде забранено да влизат в центровете? Това е мярка, която прилагат на много места вече.
Еми след години сигурно и ние ще дораснем до такава мярка, господин Николаев. Еми според мен това е една стъпка в тази насока, да търсим, както ви казах, наистина да караме по-малки автомобили, с по-висока екологична норма, по-малко да замърсяваме, да ползваме алтернативи, начин на транспорт. Защо не беше предложено това, не беше прието това предложение, мисля, че ДПС го направих, на мен ми се видя резонно. Хора, които живеят постоянно и работят, да речем, в голям град, в София, обаче са регистрирали автомобилите си в Стара Загора и си плащат там. Те замърсяват в София. Това защо не беше прието? Предложението на ДПС е малко по-различно от това, което казвате. Така ли? Аз беше питам за лизинговите автомобили, понеже интересува. Повечето лизингови компании са регистрирани в София, те казват да се превежда данъка в Стара Загора, ако се кара. Разбрах. Но пък вие казвате точно защо не го приехме. Защото именно, че има автомобили, които хората си ги регистрирали в Стара Загора и сега ги ползват в София. Ама те замърсяват в друг град. Използването им е тук. Те замърсяват по принцип въздуха в България, нали, така или иначе те си плащат собствен данък. Нали общините събират? Нали общините менажират после парите за замърсяването? Да, обаче това е имаме свободно предвижване с автомобилите. Така, че не, това свободно е, когато се регистрираш там, където живееш. Аз не мога да се регистрирам в Шумен и да живея в София. Съгласен съм с вас. Еми тогава защо това да не го направи? Обаче това, обяснете ми как да го направят данъчните служби, да задължат някой да се регистрира автомобила по место живеене. Ми като го спре кат с примерно регистрация от чужд град на проверка и види, че не, да го глоби. Това е малко като... Нали, има ли право някой да ходи на София? Не можеш да имаш местоживеене на едно място, колата ти да е с регистрация от друго място и така да говорим за екология в момента и за това да броим ауспусите на автомобилите, нали? Не, аз мятам, че наистина това трябва да се доразвие и за в бъдеще, наистина, когато пунктовете за технически преглед могат да удостоверяват какви са вредните газове на автомобилите, които изпускат всяка година и това да бъде свързано с данъчните служби, това да бъде наистина следващата стъпка, която да е тази норма да бъде завършена. Но това са, пак казвам, трябва да се опитаме да променим своя манталитет и аз не намирам причина, наистина данъка ще бъде увеличен 50%, го казват колегите, което 8, 10 или 20 лева, но само да довърши колега. Но това е една стъпка, наистина, да се замислим, имаме ли нужда толкова голям автомобил, можем ли да го поддържаме и искаме ли да живеем в по-чиста среда. Това е въпросът, който трябва да говорим. Че вносителите на предложението за увеличаване на данъка върху автомобилите сами не вярват в изпълнението на целите на това предложение. Ще припомня, че госпожа Менда Стоянова беше поканила кметовете от ГЕРБ да защитат това предложение, но след това самата тя каза, че приходите от това увеличение ще бъдат незначителни. Тоест, да. Правим се цели, точно така, правим едно увеличение, за да събираме повече пари, но то ще тяло да бъде. Не, напротив, вие разбирате, че това е парадоксално. Не, това е една минута. Много ви благодарим за това, че изложихте аргументите си пред нашите зрители. Продължаваме напред.